Една от всичките 75 бройки BMW X5 M50D при нас. А защо е по-специална? Защото е 50 години M-Power. Невероятна кола, 2017 година. Наистина заслужава си. Много специална кола. Заповядайте с мен да видите. После ще ви кажа за нашия собствен лизинг без доказване на доходите. А ние сме Аско 96 София. Идвайте с мен! А ето сега и тази кола отвътре, която наистина си заслужава. Първо само да ви кажа за салона. Има гравирано BMW индивидуал, което е страхотно по колата. Имаме плака, която пише коя бройка от тези 75, за които ви говоря. А вече за екстрите head-up, панорама, дигитален километраж, 360 градусова камера, два ключа, които ги държа в момента, CarPlay, Distronic, автоматични къси дълги, завиващи фарове, Full LED фара и много други екстри, които са само тук в тази кола. Някой си е поръчал наистина най-скъпото изпълнение. За музиката без коментар, Harman Kardon наистина най-доброто. Вакуум на вратите и още много екстри. Заповядайте да видите тази кола, заслужава си. Сега ще ви покажа отзад да видите колко място има на задните седалки и продължаваме. 4-зонов климатроник, имаме штори на вратите, наистина голяма видимост има отпреде, имаме телевизия, забравих да ви кажа преди малко, която си има нужда от цифровизация, но както и да е, без значение, панорамата е доста голяма, отзаде си личи, като седнете, наистина заслужава си тази кола индивидуал, както и на задните седалки е гравирано. Няма такава красота, елата, заслужава си да се види за всички хора, които обичат BMW, наистина ще го оценят. Идвайте сега и при багажника. Какво да ви кажа, багажника е доста голям, електрически разбира се. Има място, колкото си пожелаете, седалките падат, електрически багажник, всичко, има си колата, може да съберете каквото си искате, без коментар. Наистина, X5-ицата си е багаж колкото искате. Елате да ви покажа сега сърцето на тази лимитирана серия. Айде сме! 381 конски сили, всички нютон-метри на света, много сила, 8 скорости, лимитирана серия, Shadowline. Видяхте всичко, колата е наистина уникална, 2017 година. Може да я вземете при нас само за 6500 първоначална вноска, без доказване на доходите. Заповядайте при нас в София, Ботевградско шосе номер 300, за да вземете тази красота, тази лимитирана серия. Това е нещо уникално, хора, страхотна възможност. Заповядайте при нас да се възползвате. Наистина заслужава си. Чао от мен, очаквам ви!